Преди близо 100 години застрахователите в Англия започват да прилагат системата бонус. Така се обвързва размера на премиите с индивидуалния риск, който носи застрахования. Идеята – колкото по-дисциплиниран на пътя съответния водач, толкова по-малка цена ще плаща за своята застраховка. Почти век по-късно у нас въвеждането на бонус-малус по застраховка гражданска отговорност на автомобилистите е обект на полемика с дълга история. Застраховката си е една и това да си остане. Той си носи негативите човек след това, като нарушава и така нататък. Достатъчно наказание има, за да поема и по-висока застраховка. При положение, че аз си карам нормално и нещо стане, нали? Съм съгласен. Понасям си акта и си понасям си по-висока гражданска отговорност. В чужбина застраховките винаги са били по-скъпи за младите шофьори. Така или иначе системата бонус-малус ще заработи до година и половина-две с натрупване на достатъчно информация. Това ще се прилага на практика. За да влезе в сила системата бонус-малус и у нас, според застрахователи и брокери, полицата гражданска отговорност трябва да се издава поименно на водача, а не на автомобила, както е сега. Аз мятам, че е добре да се издава гражданската на лицето, а не на автомобила. Но просто в Закона за движение по пътищата е записано автомобила, а пък в Закона за застраховането е записано автомобилистът. И за това се налага да се направи среден коефициент. Ти можеш да си с чисто нова кола, която ти дава по-добър коефициент, обаче да имаш сумата и пътно-транспортни происшествия. Значи, практиката е да се прави на автомобилиста, а не на автомобила. Според Комисията за финансов надзор, два са основните показатели при определяне цената на гражданската отговорност – техническото състояние на колата и поведението на шофьора на пътя. Колкото повече контролни точки са ни отнети от талона, толкова по-скъпа гражданска отговорност ще плащаме. Когато влезе в действие тази система, надявам се тогава обаче да е отпаднало предложението на Комисията за финансов надзор за еднократно плащане на гражданска, защото смятам, че това не е добре за хората. Може да се получи една висока цена, която няма да е посилна за шофьорите. Горе-долу ще бъдат от порядъка на 500 лева, може да достигнат една гражданска. Как ще се изчислява цената на задължителната полица, тепърва ще решават държава и застрахователи.